Този а, план за възстановяване, той трябваше да е а, буферът с който да се случи зелената сделка. Тъй като тя идва тук, тя е много радикална, тя прескача етапи на развитие, защото Европа иска да се покаже като най-зелената. Европа, между другото, като отгледна точка на конкурентоспособност с цялата зелена сделка, зеления пакт се прострелва в кръка на фона на Китай, на фона на Русия, които при... си ползват природните богатства и си ги извичат от земята и сега се вижда, че ние сме зависими от тях. Но конкретно за нас, в нашия случай, ние затваряме 50% от нашата енергийна мощност от раз. Просто ги зачертаваме. Битката с фосилните горива, особено за страните от юго-истога на Европа, като нас, е убийствена. Ние не сме севера-горе, където задухва един здрав мощен вятър, океаните са там. Видяхте, между другото, сега изпряха и те се включиха въглищата де. И тя, и тя ги обори. Това нещо. Но ние тук имаме едни прекрасни... Крайбрежни ивици, които не подлежат на, на възможност да направим едни сериозни, примерно вятърни паркове, натура тук, пречи също на този процес. Като цяло, ние сме изключително ощетени, и този план беше една възможност ние, буквално на етапи, в рамките на някакви, някакво десетилетия, да се подготвим за този, за този преход. Дори нашите учени в мино университет. Те откриха едни геоложки структури подземни, под Стара Загора, които могат да складират въг... всичките въглеродни емисии на България за следващите 50 години. И това е историческо откритие с европейско значение, за което въобще изобщо не се говори. Младият министр ам, Пеканов, според мен, притиснат от, ам, така, от европейците за това, че ние все пак използваме фусилни горива и се насочваме примерно към газа, който те също, а на те може и цената му расте, се опитваше да лавира изключително много до степен, че малко националния интерес остана на заден план, вероятно с много хубави перспективи за европейски позиции в последствие. Изключително безотговорно ние можем да се озовем и не случайно оказват и миниорите, и хората, които познават индустрията в режим на тока. До 2035 година в България трябва да има 1 милион електромобила. Няма да има дизелови, няма да има бензинови. Това е ангажимент, който е поет с една притурка към зелената сделка, че трябва да сме готови до 1955 година с всичките Въглероден отпечатък да изчезна. Представете ли си след 10 на години по нашите улици или да не можеш да влизаш в центъра с такива автомобили. Откъде ще дойдат енергийните мощности при положение, че ние затваряме половината. А имаме нужда от два пъти повече. Ситуацията буквално е стратегическа и говорим за стратегическа сигурност.